Здравейте, аз съм Кито и от малък съм възпитаван от родителите си да помагам на хората, да помагам на животно, ако изпаднал в беда, да пазя чистичко около себе си, да не замърсявам. И така с много любов и с много желание през живота си съм помагал на хората, на животните и на околната среда. До момента, в който осъзнах, че всъщност аз не правя абсолютно нищо. Че всичко, което съм направил е дребно, дребнаво, еснавско, да го наречем. Това стана, когато научих за кампаниите, за благотворителните кампании, които работят с мащаб, с размах, а не на дребно, на този, който виждаш, да му помогнеш. Помагай на тези, които не виждаш, които са много повече от тези, които виждаш. Първото, с което реших да се заема е да почистя Витоша. Това ми отне около 13 години, защото все пак Витоша е около 280 квадратни километра и по този начин си изгубих работата, защото липсвах от работата през цялото това време, защото аз неуморно чистех Витоша през всичките тези години, докато пък други хора замърсяваха Витоша и то стана една какафония страшна. Бихме се там с хора, плакахме с други хора, с които почиствахме Витоша. След като изгубих работата си, се чудех какво притежавам, с което да мога да помогна на нещо или на някой друг. И тогава осъзнах, че аз притежавам дом. Прибрах вкъщи всякакви видове животни, хора, насекоми прибрах в къщи и беше много весело. Правехме хора с животните, играхме си, хвърляхме си котки, на народна топка сме играли, на морков сме играли Беше невероятно весело до момента, в който жена ми обаче не се прибра и ни изгони абсолютно всички. И кучетата, изобщо животните си прибраха по домовете си, защото се оказаха, че не са точно бездомни. И аз така останах сам на улицата, без дом, така да го наречем, но не се отказах, защото имам кола. Спрях обаче да карам пил и другиран и винаги се обаждах, когато стигна някъде на близък. За съжаление нямах близък, защото жена ми не ми вдигаше телефона. Всеки път, когато стигах до някъде, аз и не карам много, защото няма много бензин и само бутна колата, стигна до някъде, звънна на жена ми, тя не ми вдигне, бутна пак и така си звънях и си карах до известно време, в който момент реших просто да не карам кола, за да спася моторист. Тогава ми хрумна какво имам и видях, че имам риза. И си казах, що не я дам тази риза на някой нуждаещ се? И тръгнах и точно пресичам Дондуков. И един моторист на пешеходната пътека ме удари с 140 км в час. Точно в ризата ме удари. И така и не можах да я даря тази риза, защото тя цялата беше в кръв. Изкъсана беше вече и не ставаше за нищо. Всъщност дарих кръв щънеща в болницата. Много кръв дарих тогава. И така като се освестих след 5 месеца, излязах от болницата, жив и здрав и реших да спася Карадере от застрояване и го търсих, месеци наред го търсих и така не можах да го открия къде е това Карадере и се върнах обратно в София. Тогава се чудех с какво още ми е останало, с което да мога да помогна и реших да погледна бежанците с други очи. Технически обаче това ми се стори много неприятно някакси. Моите очи да ги махна, да си слагам други очи, така ми се стори неприятно, затова специално това така чисто по мое желание не го направих. И тогава се замислих какво ми е останало и ми беше останало само едно левче и него го дарих за българската Коледа. Те пък зелите се забавили и го изхарчили за циганската нова година. И така останах без нищо и дойдох тук при социални помощи
те да ми дадат нещо, за да мога да го дам, да купа примерно плюшени играчки, за да може някъде по света нещо хубаво да се случи. За съжаление, тук няма никой. Явно са заети с някаква голяма кампания благотворителна и така не могат да обърнат внимание на отделния човек, което по принцип е грешка, защото ние не трябва да се взираме в хората около нас, а трябва да гледаме по-мащабно. Затова ги разбирам хората, но все пак си чакам, за да могат да ми дадат някой лев, за да мога да се включа в някоя кампания.